Здравейте, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща. Иван Янев пита дали има надежда нещата с задвижващите системи на Honda да се оправят и те да станат конкурентно способни на Mercedes, Ferrari и Red Bull екипа на McLaren да бъде достатъчно силен. Темата за представянето на Honda е изключително централно, бих казал, в последните месеци в Формула 1, защото едва ли някой очаквал, че до такава степен през третия сезон съвместна работа на Honda и на McLaren няма да има добър резултат в тяхната съвместна дейност. Просто рязката промяна, която беше направена в края на миналия сезон към настоящия в задвижващата система, очевидно създаде повече проблеми, отколкото даде успешни сигнали дори за някакво развитие. Все пак има някои много важни параметри, които според японски колеги са доста обнадеждаващи за това, че задвижващата система е много сериозна стъпка напред. Значи, ако влезем в техническите детайли, това е първата задвижваща система на Honda с това така наречено предкамерно впръскване, с много по-високата степен на компресия, каквито Mercedes и Ferrari, примерно, използват от 2-3 години. Турбото работи по един доста по-различен, много по-ефикасен начин в сравнение с последната година, но проблемите са свързани с това, че очевидно има несъответствие между данните, които излизат в Сакура на стендовете и това, което става на пистата. Появяват се вибрации още от зимните тестове, които не позволяват на отделните компоненти дори да достигнат 50% от капацитета, който е заложен в тяхната работа. Сега, естествено е, че вече напрежението е толкова голямо, че за никого не е тайна, че McLaren преговаря директно с Mercedes и се търси начин от страна на хората в Woking за раздяла с Honda. Независимо, че договорът е 10 годишен, онова, което колеги като Ралф Бах, като Бянка Карлов, които са така доста добре информирани в падока, споделят е, че действително е въпрос, може би, на първо тези 90 дни, които Зак Браун постави като срок на Honda. Въпрос на седмици буквално да бъде взето окончателното решение за раздяла. Защото в McLaren не вярват, че Honda в настоящата структура, която има спортния модел, хората, които работят с Формула 1, изобщо са в състояние да постигне добър резултат поради спецификата на начина, по който работят и търсят решение на отделните проблеми. Така че техническите проблеми са от една страна, развитието е от втора страна, от трета страна вече е самата организация. Тогава, когато хората смятат, че самата организация не е достатъчно добра, не е ефективна, не се получава онзи резултат, който всички очакват, вече надеждата за това, че ще има успех и след една, две, три, пет години изчезва. Тъй като Зак Браун директно каза, че при положение, че ти извършваш нещата по един и същи начин, не можеш да очакваш различен резултат. Правиш едно и също, по един и същи начин получаваш един и същи резултат. Така че там нещата стават много-много сериозни. Аз мисля, че ако действително през седмиците, които така са решителни общо взето за цялото развитие на автомобилите до края на шампионата през юни-юли месец, не бъдат наистина взети ключови решения, които много бързо дадат резултат, мисля, че Honda просто няма да достигне в никакъв случай така в обозримо бъдеще нивото на представяне на Ferrari, на Mercedes, на Renault, дори в задвижващата система на автомобилите на Renault и на Red Bull. В дългосрочен план, дали това ще се случи през следващите години с Zauber или с друг отбор, вероятно с Force India, има страшно много възможности за развитие от тук нататък. Също е много-много трудно да се прогнозира. Но пак се връщам на конкретния въпрос, дали скоро може да има някаква промяна. Ако има подобни сигнали, би трябвало да видим някакви резултати. Съвсем не случайно Фернандо Алонсо казва,
до септември, ако започнем да печелим. Ясно е, че те няма как да започнат да печелят до септември, дори да извадят в Силвърстоун перфектната задвижваща система, просто докато тя се напасне най-малкото в шасито, се изисква малко време. Тъй, че, но ако има сигнали, че нещата са тръгнали най-после в правилна посока, че всичко ще се нормализира съвсем скоро, мисля, че може и да не се стигне до тежкия развод, за който се говори. Но поне за момента, така в тази ситуация, която е в настоящия етап на развитие, по-скоро, по-близо до решение на въпроса е раздяла между Макларен и Хонда. Да видим какво ще се случи. Много е дълга темата, много е интересна и пак казвам, има много технически, политически, организационни детайли в нея. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.